на всички, които гледат това видео. Чакай, точно не съм се запомнила името. Girl XBHD. И днес ще играем Майнкрафт. И това е на Android версията. И нека да започваме. Това е епизод 1 от моето оцеляване. И продължаваме. Така, докато зареди. Ето е това дърво, ето тук. Трябва да го направим difficult easy. Да посъберем още малко дърво. Така. Направил съм някои настройки на това. Как се нарича ще бе? Не мога да се сетя на Майнкрафт. Се забравям името на Майнкрафт. На играта и ако забелязвате съм с една програма, наречена Mobizen за Samsung. Така, то сега изгрява слънце. Няма да ни е толкова нужно да се правим мечове и тъй нататък. Така, да се крафтим един крафтинг таблета и да си направим един меч, една кирка и една брадва. Така. Там има спайдър. Да го убием. Това ще е... Как той? Ау! Една! Пак. Тук са двама. Ще ме изнасилят. Ето ги. Това е прекалено бързо за мен. Аз не мога да сваля идеята. Така пак вали дъжд от някакво. Видяхте ли грамотевицата? Аз се видях. Ребе, какъв си? Ти знаеш коя съм аз? Знаеш коя съм? Thank you. Мале. Пак вали дъжд. От няколко дена насипва дъжда в играта. Мале, даже и пресвятка. Колко реалистично е създадено. Да пресвятка и дъжда. Един от ефта. Да посъберем това лале. Не кеф и мотостоклата. Има лак, малък лак. Аз не знам защо, но има някакъв лак. Има малка овца, няма да я убивам. Абе, стига лак, бе. Бати голема лак. Мале, ако виждате грамотевиците. Добре, ще убия тази овца, понеже ми е нужна. Не, малкото. Не, то не дава нищо, само сега да меча. Така. Това лале ме кефи, ще го взема. Там има една кокошка. За хората, които не знаят Майнкрафт. Ти зомби е живо. Ама защо, бе? Как може да си живо? Умри! Лодка. Няма бягаш. Няма бягаш. Така, за хората, които не знаят какво е това там и тя бучета там. И тя бучета и там горе са ви храната. Значи ако те намалят се повече, ако тичат, намалят се повече. Значи тези бучета означават вашата храна. Вау. И така ще видим. И когато на difficult и това, вижте бучетата ви как се заредиха. И няма никакви монстъри покрай вас. Така. Това е храната. Ако намаля и накрая си ни до финалното буче. И то свърши, вече започвате леко да умирате. Защото вие сте гладен, така можете да умрете по-лесно. Така, той е Iron знам, че се чупи с стон кърка. Аз имам дървена. Откъде?
Не, махни се. Тебе загубих. Падна в лава заради тебе. Калинка, спри! Няма повече да те копая. Ти си лоша утре. Така, без. Какво беше това? Мъж крипър май. Не мога да чу. Мале как гърми направо. Толкова реалистичен гръм не мога да си обясня. Така, и тук има явно вода. Грамотевицата, ако са много близо една... Значи ви може да се разхождате лошото прибавено в Майнкрафт е, че когато вали, вие се разхождате някъде. Грамотевица може да ви удари, да ви запали автоматично, защото тя, нали, грамотевицата може да ви убие. И това трябва да се пази, да сте някаква минали в къщата си. Там сте в безопасност. Така. Да посъберем малко каблстон. Ще да кажа колко. Така. Колко каблстон имаме? 36. Така. Мале как гърми, направо се насрах. Не буквално. Поне да си счупим кърката. Мале. Малко лагва, но не знам защо е и аз. Може би като вали дъжд, нещо не върви както трябва в телефона. Така. Така да посъберем още каблстон. Ще ги разделя епизоди на епизод 1, епизод 2. Това е първият епизод. Вече се гледа колко много каблстон сме фали. Секси лейди. Там, тарам, там. Мале. Един винаги ти пиш. Секси лейди. Там. Все си го повтаряш това направо. Добре, надявам се клипът ви да е харесал. Май не съм казала, че ще правя кратки части, защото телефона ми се натоварва и затова просто не мога да правя по-дълъг клип от 10 минути. Така че ще правя кратки епизоди и довиждане.